Според Journal of Pediatrics, момичета, които прекарват голямата част от свободното си време в интернет, са по-склонни към напълняване от онези, които прекарват по-малко време пред екрана. Оказва се, че връзка между времето пред компютъра и теглото има, дори след отчитане на физическото натоварване на момичетата. Това е факт, но има надежда. Вместо просто да ограничавате времето на дъщеря си пред компютъра, я насърчавайте да участва в извънучилищни дейности, като спорт, клубове, хобита, музика или доброволна работа за благотворителни организации. Ако запълва времето си с други занимания, ще изразходва повече калории, отколкото ако седи пред компютъра. По-малко време пред компютъра плюс повече време в спорт и музика е равно на по-малко калории и по-добро здраве.